Зарядих всички, аз съм на Супер 5 и не знам защо, но след слушалките на Razer анбоксинга, не знам защо не ви споменах, че правя втори анбоксинг на новата ми тон колона. Това е нейната марка. 140 лева. Аз съм се окупувала и слушалките на Razer са също мои пари. Имаме някакво си. Тук се отваря. Това е магнит. Така, Bluetooth. Така. Така. Не знам защо на камерата не ми фокусира изобщо. Така. И ето е и самата тон колона. Така. Вау. Не си доста тежка. Не само Bluetooth се използва и много специално кабелче. Според мен, защото на всички тонкони трябва да го има. Надявам си на тези. Не си специални такива, както виждате. Тук се пише някакви си неща. Поръчах си я тъмно-розова, защото лилаво, защото нито синьо, нито зелено. То ако ви кажа как изглеждаше или синьото, ще препаднете. Толкова хубаво беше. Черното беше мега тъпото и взимах розово. И аз розова, лилава. Тъй, че изобщо не е смешно, нито розово, нито нищо. Просто си тонко. Така, и тук ще оставя. Или е тук, и така. Това е, предполагам, че е кабел, който си капа и трябва да видим. Да. Това е първо кабел, който хванах. Е за да... От тук направя да се свързва към телефона. Ако не стане нещо Bluetooth, да се го вкарвате. Така. Сега не знам дали има батерия. Сама зарежда. Между другото, да ви обясня. Това няма както е например на iPhone и Samsung и такива неща. Адаптор за зареждане. Това е просто например както Samsung Galaxy S3, си махате кабела, който е отделния и го слагате ето този. И тук пак го включите на контакта. И ето тук се зарежда. И тук. Да, тук това е другото за вкарване. През зъбката за слушалките и такива прости. Така, не знам защо, но тук е малко така. Но то не пречи. Нали има нещо? Не. Не успях да я вкара. Тук нищо. Тук имаме книжка. Я да видим. Чакай така ли са това? Нещо си там. Всична дъска. Тук имаме пък нещо на китайски, на други езици. За неща. Да, не мога да разсвърля, защото чисто много трудно се резават, много трудно се отварят. Както знаете, при книгите, когато ги отворите, смисъл, те не се отварят хубаво, се отварят така малко по... не до края и така, а се отварят малко по страна. Добре. Ето го и кабела. Има една топчица. И ето го. Тук. Малко е хлабаво, предполагам, защото на всички тонкони. Особено на другите ми тонкони е хлабаво. Но 100% сега ще е хлабаво. Гледайте. Тай ще ма се вкара. Явно не е хлабаво. Да, хлабаво. Така. Това беше хора човешки.
Аз като клапа го. Това беше всичко. Втори анбоксинг. Мъката започва. 2 дни съм на училище, утре става 1. И тогава съм на училище. Даваха ми учениците, ставам 3 клас, сестра ми 7. Другата ми сестра завърши. Благодаря Бог велики, че съм още млад. Да не съм 7, каза ме мъчат. Моята сестра на нея се пая ганото. Да. И така. Довиждане. И се абонирайте за този клип. Стана доста дълъг, 5 минути, съжалявам, но просто не знам как да го отрязвам и такива други неща. Моля ви, пишете ми в коментарите как си отрязвам и каква програма да отработвам. Аз го отработвам на телефон. Да. Освен знам една с М, с М не започва. Само не я ползвам за Майнкрафт, зато имам такива неща. Аз съм много купче на Майнкрафт с него. Даже не съм снимал нито едно. Може не за да снимам, не смисъл съм снимал. Това беше всичко от мен и до скоро. Аз съм Ешпар 5, абонирайте се за мен и пишете в коментарите. Чао!